Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Йордан Арабаджиев изпраща един много интересен, подробен мейл. Очевидно е търсила информация специално, за да разбере по-добре, още веднъж всички да можем по-ясно да тълкуваме действията на рейс контрола в ситуации като тази, която имаше между Ръсъл и Перес, в атаката на Ръсъл срещу Перес, преди да стане изпреварването на края, в така, края на режима, или по-скоро след като режима за виртуален автомобил за сигурност беше прекратен. Идеята е, че той успял да намери един документ, който се казва Driving Standards Guidelines на NewsVitic, изпратен до екипите, в който документ действително в някакви конкретни тези се изяснява и ясно кога пилота, който се намира пред другия, би трябвало да отстъпи, кога трябва този, който изпреварва, да има предимство, защото, примерно, линията на предните му колела е на линията на задните на другия, когато всичко това се случва във връхната точка на завоя. И тук вече идват няколко така интересни момента. Дали и къде точно рейс контрол може да определи връхната точка на завоя и кога един или другия пилот има предимство и трябва да бъде наказан. Всички тези неща, според мен, трябва да бъдат още веднъж и още веднъж много ясно прецизирани, дори по някакъв начин може би да бъде така упомената буквално писта по писта, крива по крива, където най-често стават изпреварвания. Примерно четвърти завой в Австрия или как да кажа, шикана на Монца Роджия, нещо подобно. За да бъде наистина ясно кой пилот има предимство и кога той трябва да, така, да остави място на съперника си. Нали? Защото ситуацията във Франция беше изключително спорна. Не случайно Джордж Ръсъл няколко пъти каза, моите предни колела бяха пред неговите задни. Тоест, тълкуването на този документ, изпратен от новия рейс директор до екипите, би трябвало Перес да отстъпи място достатъчно, така че Ръсъл да мине. Въпросът е, че според тълкуването, вероятно, пак на рейс контрола, нали, това е вече самото действие, цялото това нещо се случва преди връхната точка на завоя. А на кой завой? Защото те там са два. Нали, има първо лява крива и след това завиване надясно. И според мен това продължава да остава една не съвсем изяснена зона. Затова има и толкова противоречие в тълкованията на пилотите. Тези въпроси, между другото, продължават да се обсъждат буквално всеки петък след тренировките от състезателите, защото съвсем не са така кристално ясни, както трябва да бъдат. Значи, както са ограниченията сега. Ако приемем, че новата политика е стъпваш извън бялата линия, край. Където и да се случи това по пистата. По същия начин трябва да бъдат нещата и с двубоите колело до колело, но пак се връщам и на тълкуването на правилата. Всичко това да става преди Apex-а, нали? Преди връхната точка на завоя. Да, не, ама Apex-а също не е един единствен пункт. Нали? Понякога път има две или три криви, които дават една и съща скорост при преминаването на един завой с различна връхна точка. Нали? То е също малко сива зона. И не знам по какъв начин всичко това трябва да бъде изчистено и как трябва да бъде още по-ясно, за да може и хората, които го гледат по телевизията и тези, които са на пистата, да бъдат сигурни какво действие ще последва след един подобен инцидент. Сега, естествено, че тълкуванията за това, защо ФИА продължава да прави ни такива правила с възможност за тълкуване, проистичат от, как да кажа, от съмненията дали те не искат по един или по друг начин да имат въздействие върху развоя на борбата. Това е, може би, в крайна сметка, наистина, извод от цялото тълкуване на правилата и записването и тези нови документи, защото говорим за нещо 2022 година, всъщност отново не са абсолютно кристално ясни, така както бяха написани правилата в последните 20 години. Така че няма развитие в тази посока. Благодаря на Йордан Арабаджиев за въпроса и за усилието, което е положил, за да намери
всички тези документи, важни изречения, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.